ще играем в неговия сървър. Да. Аз влизам. Ето го и там и изведнъж се телепортна. Чакай, какво има тук? Чакай. Аз много време съм играл в този сървър. Ти играл ли си без мене? Снимах клип, понякога играх и извън кадър. Добре, аз се обърна камерата, защото... Та, ето ни го нашето начало специално. Сега... Мали, колко често има тук? Какво си правил ти? Айран, врата, брони, тук... Това прави. Имам 22 диаманта и даймонд кирка. Къде ги взела? Я ми виж миничката. Ела в мината. Ама не си прави брони. Добре. Не искам да си взема брони. Ела. Коя? Ей, тук има. Тук има две. Инджан? Така, това ми стига. Добре, долу, добре си. Ай, къде си? Има ли меч нещо такова? Там няма мечове. Къде има? Там. Аз имам един... Не, взима и каменен, не взима и айрон. Ето има един камен. Аз го взех. Окей. И двамата. То се бъгна и го взехме и двамата. Добре. Ти на едно място ли седиш по мен? Да. Добре. Коча. Хора, аз нямам кирка. Чайте да си взема. Тук има много. Една, две. Си взема и айрон за себе си. Аз имам само една айрон. Добре, чай ще оставя тук едно. Disconnect from server. Дали от мен или пък от дама? Нищо, влизам. И... Дами и господа... Там виждам един скелет, бъгнало ми се да знаеш, че има там скелет долу. От мината. Не знам къде ти е мината. Та хора, ако искате да видите как намерих тези 15 диаманта, а пък другите 10 ги открих. Уж да снимам. Снимам. Уж да снимам. Нещо се е прецакало и не можах. Аре, да ходим към това, че... Аз нямам кирка. Аз ти оставих там. Къде там? С честа. Кой от всичките? Той е пред мен. Коя даймонд? Не е дайманката. Че аз съм я забравил. Добре, аре, не може. Знаеш ли какво всъщност аз си направя? Какво? Кирки. Камен? Да. Ама желязната ми я метни. Аз съм ти оставил в честа. При мен я няма, ами както и да е. Опа. Така. Къде си? Отгоре на крафтинг тейбъл. Това май не беше айрон. Тонка, това не ми прилича на айрон кирка. Ама все пак, Дани, и аз ако намеря нещо злато такова, не ми трябва нещо къде нещо да и събера. Че ти отделно ли ще копаш? Аз сме стигнали до най-долу. Добре, аре се копаме заедно. Нали сме приятели. Аре да тръгваме, че... Изчакай да си направя кирка. Аз тръгвам да търсам нещо. Тя е точно до къщата вдясно. Какво това да си намерих? Ау. Не съм аз. Ох. Въглища има, но не ми трябва. Капанче Миро, като дойде, ще вземе нещо и ще си направи даймонд меч и аз съм го преценил, защото знам, че той така обича от десния ъгъл да гони. Сори, това беше аз. Извинявай. Тук аз пропускам въглищата, само ако съм и на път. Ама забравихме торчове и двамата. Айде, тръгни на Всъщност този клип е само разходки. Ние докато стигнем до долу плането горе. Аре, като се качим да сложим край. Дай директно тук да слагаме край. Чакай, ти гледай мен, аз гледам теб.
И това беше всичко от нас. Чао! Само да изключа играта. И чао. И не съм снимала. Да, харесвайте, коментирайте, абонирайте се. Абонирайте се за Тони Асенов. Сега ще видя дали съм